Здравейте хора, аз се казвам Велислав, ще снимам много клипове за вас и ще играем криеница с мой приятел Павел. Здравейте. Той има канал, казва се, кажи как се казва каналът ти. Павел Фън. Абонирайте се за Велислав Фън канала. За студио Велислав, да е. Той малко сгреши. Да. Хайде да започваме. Хайде хора, аз отивам да жума. Хайде. И хора, аз отивам да търся. Те не мога да разбера. Вижте, ето го няма. Къде можем да го търсим изобщо? Къде да знам къде е? Хора, чух някакви стъпки. Хора, да там. Ето го! Хора! Ето го! Намерих го. Хайде сега аз взимам. Този път аз отивам да се крия. Хора, аз се скрих. Както виждате, той ми е почти пъркане. Няма да намери. Вижте къде съм. Он беше ето там, буквално. Хора, много близко. Пишете коментари, ако не виждате. Ето те! Не, хора, намериха ме. И хайде сега пак моя приятел жени. И последен и отиваме за друг клип. Хора, аз тям да търся. Нямам си представа къде е. Нямам си представа. Не, хора, той може да бъде ето тук. Аз не го намерих. Хора, мога да тръгна. Няма нищо. Ето! Хората видяха. И последен клип. И ще снимаме други. Да. Айде, ти да вземеш. Пишете коментари, ако не виждате. Аз не го виждам. Пишете в коментарите кой ви е любимия полис. Аз съм своя ми няма. А вие са кой си? Който иска да пише. Къщата нека да търси. Отиде Видях се! хора, аз буквално исках да сменя местото. И нека да започваме Последен. Последен. Хайде. Я да се крием вътре. И аз почвам да търся. Първо вътре. Вътре сигурно ще снимаме рунтур. Не знам какво искате. Ще пишете в коментарите. Хора, къде? Хора, виждате ли го някъде? Виждате ли го? Някъде виждате ли го? Защото аз не го виждам. Буквално. Буквално аз не го виждам. Хора, аз верно не го виждам.
Буквално я верно на горещо. Буквално на горещо. Проверихме цялата къща. Къде е? Този. Предавам се! Хора, аз казах, че се предавам. Ето го. Аз този път не успях. Чао! Абонирайте се с камбанката и дайте по един лайк. А от нас, чао!